По традиция за някой си път давам награда от фундацията на млад актьор. Те заслужават най-много, който прави интересна, любопитна роля в спектакъла. Като пожелание искам да му кажа една мисъл на древния китайски мислител Лао Цзъ. Помръкнало не бива да вървиш. На изгрев слънце трябва да се стигнало. Ивана Геранова. Благодаря много за тази награда. Аз искам... Секунда. Така. Водата те доведе тук. Искам да благодаря от все сърце на съдбата, която ме доведе в този театър вече преди 2 години. Да благодаря на прекрасната русенска публика, която тази вечер зареди, вярвам, всеки един от нашите екипи. И най-вече да благодаря за случването на този конкурс, защото ще ви издам една тайна. Последните 5 дена този театър кипи, ври, гори, което е най-хубавото за него. И за мен винаги театърът е бил енергия и мога да ви кажа, че тези 5 дена ме заредиха поне за още 50 години напред, за което съм много щастлива. Така че благодаря на всички, благодаря на прекрасните режисьори, благодаря на прекрасните ни колеги на службите, на всички. И се надявам до година отново този фестивал да се случи така, даже и по-хубаво.